Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ви вълнуват и които сте изпратили на нашата електронна поща. Мартин Димитров пита, кой в крайна сметка има най-голяма тежест при взимането на решения в Формула 1? Рос Браун, Бърни на времето, Жан Тот. Каква е ролята в крайна сметка на Liberty при определянето на политиката в спорта и при определянето на наистина важните промени в правилата, които предстоят, поне аз така разбирам целия въпрос. Значи, всички в малка или в по-голяма степен в момента в Формула 1 търсят верния път за нейното развитие, специално по отношение на задвижващите системи от една страна и на атрактивността от друга страна. Рос Браун, като човек, който Liberty назначи, той всъщност е лице, което е пряко свързано с собствениците на търговските права. Това, че той има чудесна комуникация с Жан Тот от много-много години е факт, но неговите търсения, като човек, който така в най-голяма степен дава идеите за това какво да се променя, като аеродинамика на автомобилите, като формат на състезанията, като комуникация с публиката. Той работи с хора като Пат Саймънс, мисля, че сега с доста други инженери вече в така миналото на Формула 1. И той е човека, който в най-голяма степен търси посоката за развитие в по-близък план. В същото време, Жан Тот като президент на FIA, като човек, който е в много пряка връзка с автомобилните концерни, изобщо с целия автомобилен свят, търси малко по-далечната перспектива как да променят Формула 1, така че тя да бъде отново абсолютният лидер в технологиите, в света на автомобилите и да отговори точно на посоката, в която ще се развива автомобилостроенето. И заедно с това, естествено, в пряка връзка с Liberty, които търсят още атрактивност, трябва да си върнат уни 8 милиарда, които дадоха в крайна сметка за Формула 1. Всички тези решения не се взимат еднопластово и еднолично. Значи, знаете, че Тот работи примерно с Жил Симон, един от хората, с които някога правеха двигателите на Ферари. Жил Симон търси пряка комуникация с производителите за това, в крайна сметка, какви ще са двигателите, защото напълно електрически автомобили няма да има. Това е вече факт, който е ясен за голяма част от автомобилните концерни. Ще има за градовете 100%, но трябва да се намерят и решения за, примерно, превозите на автобуси, на камиони, на далечни разстояния и така. И се търсят тези вече толкова интересни синтетични горива, за които няколко пъти пишем в списанието. Въпросът е, че те още са в много ранна фаза на развитие и че ако, примерно, правилата сега бъдат приети, а нещо се промени в следващите 5-6 години, Формула 1 може да излезе от верния път на развитие. А не бива и много да се бавят с взимането на решения, защото пък в крайна сметка всеки трябва да подготви една напълно различна генерация в задвижващите системи. И решенията в крайна сметка се взимат общо. Жан Тот е човека, който ще ги разпише, защото техническите правила се определят от FIA, но преди да се стигне до този момент, те ще бъдат абсолютно ясно координирани с Liberty, които са собственици на Формула 1 практически, защото има една друга връзка. Liberty, още от времето на Бърни Еклстън, в крайна сметка плаща една най-малка сума на FIA всяка една божа година като такса, като онзи договор за 100 години, който получи на времето от Макс Мозли и Бърни бяха в тази комбинация. Бърни ги взе и тези права, те си стоят, но трябва да бъде всичко в хармония, за да има полза за всички. Така че Жан Тот няма да направи нещо, с което Liberty не са съгласни. Да, той е официално взимащи решения, но всички заедно, пак казвам и с Рос Браун. Рос Браун е човека, който оперативно така търси промените. И ще бъде много интересно какво ще бъде взето като решение. Виждате, че
трудно се взимат тези решения. Абитебул предложи да се състави една група от експерти, която да реши какви точно да са задвижванията във Формула 1 в близко бъдеще, защото няма ясно решение още. Те самите автомобилни компании, концерни като BMW, като Mercedes, те започват, виждате, има периоди, в които напълно, примерно Volkswagen решиха, ние тръгваме 100% към електрификация, но BMW, Mercedes не са 100% в тази посока. Сега обединението на Peugeot, Citroën, Fiat и Chrysler също става в една много особена ситуация, но там също има различни звена, които работят по различни програми, защото RAM, примерно, се запазва като компания и тя продава изключително добре в щатите. И много, много неща има, които трябва да се изчистят и да се вземат окончателните решения. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.